това ръководство ще проследим целия път към получаването на шофьорска книжка в България. Целта ни е да превърнем този, понякога объркващ процес в един напълно ясен и лесен за следване план. Ако отговорът е да, тогава сте на правилното място. Заедно ще минем през всичко, от най-първите формалности до момента, в който заветният документ е вече в ръцете на новия шофьор. Да започваме! Ще разгледаме процеса стъпка по стъпка, без скрити условия и неясноти, а просто ясен план за действие. Преди дори да си помислим за уроци и изпити, има няколко абсолютно задължителни първи стъпки. Това, така да се каже, е основата, върху която се гради всичко останало. Първата и най-важна бариера е доказването на физическа годност. Процедурата всъщност е доста проста. Взима се формуляр, минава се през преглед при личния лекар и се получава заветното свидетелство. Тук има един важен момент – валидността му е само 6 месеца, така че трябва да се действа в този срок. И тук виждаме една ключова разлика. Не е еднакво за всички. За лични превозни средства, като лек автомобил или мотоциклет, прегледът при личния лекар е напълно достатъчен. Но когато става въпрос за професионални категории, като камиони и автобуси, нещата са по-сериозни. Там се изисква преглед от цяла комисия специалисти. Разбира се, има и специални случаи. Ако кандидатът има определени заболявания или физически увреждания, оценката се прави не от личният лекар, а от специализирана комисия, наречена ТОЛЕК. Това е механизъм, който гарантира, че всички участници в движението са в безопасност. Добре, медицинските формалности са уредени. Време е за същинската част – самото обучение. То се състои от два основни компонента – теория и, разбира се, първа помощ. Когато говорим за теория, не бива да си представляме просто на изостяване на пътни знаци. О, не! Подготовката е много по-всеобхватна. Тя покрива всичко, от физиката на движението и законовите отговорности до базовото устройство на автомобила. Целта е да се създадат мислещи и подготвени шофьори. Ето един перфектен пример, защо теорията е толкова важна. Спирачния път. Това не е просто някакъв термин от учебника, а ключово понятие за безопасността. И най-важното, което трябва да се запомни, е, че връзката между скоростта и спирачния път не е никак линейна. И ето го решаващия момент. Тази проста физична истина обяснява защо управлението на скоростта е толкова критично важно. Само си представете, ако при 50 км в час спирачния път е, да речем, 12 метра, то при 100 км в час той скача на близо 50 метра. Това е ярък пример как теорията буквално спасява животи. Другият стълб на подготовката е курсът по първа помощ. Той е абсолютно задължителен, продължава 8 учебни часа и се организира от Българския червен кръст, защото умението да се реагира адекватно при инцидент е също толкова важно, колкото и умението да се управлява автомобил. След като обучението е приключило, идва време за доказване на наученото пред държавата. Това става чрез два официални изпита, които се администрират от Държавна автомобилна инспекция или по-известна като ДАИ. Двата изпита са коренно различни. Теоретичният, така наречените листовки, проверява знанията в една напълно контролирана среда. За категория Б това са 45 въпроса за 40 минути, като за успех са нужни поне 87 от общо 97 точки. Практическият изпит от друга страна е тест в съвсем реални условия. Той продължава минимум 25 минути и целият се записва с камери. Ето го и въпросът, който вълнува много хора. Провалът, разбира се, е неприятен, но в никакъв случай не е краят. Има си съвсем ясна процедура какво следва от тук нататък. И ето го и отговорът. Преди да се направи нов опит за явяване на практическия изпит, законът изисква да се вземат минимум 4 допълнителни часа кормуване. Целта е ясна – да се гарантира, че пропуските в уменията са отстранени. А сега, внимание! Предстои да разгледаме една изключително важна актуализация. От декември 2024 година влизат в сила чисто нови наредби, които променят процеса значително за всички бъдещи кандидати. Ключовата промяна, която засяга всички, е въвеждането на лимит.
Всеки кандидат-шофьор ще има право на максимум 4 опита за всеки от изпитите – и за теория, и за практика. И това не е всичко. Тези опити трябва да се случат в строго определен срок. Тази времева линия показва как точно работи новата система. След като теоретичното обучение приключи, стартира един 6-месечен прозорец, в който могат да се направят до 4 опита. Успех! Чудесно! Часовникът се нулира и започва нов 6-месечен период за 4 опита на практическия изпит. Ако някой от тези срокове бъде пропуснат, всичко започва от начало. Освен лимита на опитите, има и други важни промени. На практика процесът се дигитализира и оптимизира. Вътрешните изпити отпадат, цялата документация става електронна, а някои административни проверки се автоматизират, което би трябвало да улесни кандидатите. Поздравления! Изпитите са взети успешно. Сега остават само финалните административни стъпки, за да може физическия документ най-накрая да бъде получен. Процесът тук е ясен и подреден. След като от ДАИ изпратят протоколите в Пътна полиция, трябва да се подготви комплект от документи и да се подаде заявление. Има и избор между обикновена услуга, която отнема до 30 дни, и бърза, при която документът е готов в рамките на 10 дни. Ето и финалният списък с всичко необходимо. Важно е да се обърне внимание, че освен медицинското и удостоверението от БЧК, на този етап вече е задължително да се представи и копия от диплома за завършен поне 10-ти клас. И така, стигнахме до края, но е важно да се помни, че получаването на шофьорска книжка не е финалът, а всъщност е самото начало. Тя е доказателство за придобити умения, но истинският тест е всеки ден на пътя. И завършваме точно с този въпрос за размисъл. Той не търси отговор сега. Целта му е да напомни, че най-важното не е просто да се управлява автомобил, а това да се случва отговорно, толерантно и най-вече безопасно за всички участници в движението.